Сахара Нуар. Много яко време, маняшко. Си едно сме на ски писта. Те пишат в интернет. Движим с 50 извън града. Пък иначе трябва да карам с 130 или не знам с колко. По-яко от 3 времени съм карал май, освен на шипка. Като джип, 4x4, слънце отляво сняг, отдясно, полянката, виелица, колички идват, някакви не ги виждам, да се разхождат щиповите. Сега едно сме в Сахара Нуар. Знаците не се виждат естествено. Ето маняшкото време. Имам чувство, че съм в Сахара. Тук вече и по-добре. Тук направо е песен. Пътя е песен. Зад мен е коли, пред мен е коли, всеки кара, брат, че в тази държава. Пъти хубави коментар. Тук един знак паднал има. Някой май се е блъскал. Те като не си купуват скъпи коли като мене. Колата, тук. Никакви проблеми. Жалко, че няма много сняг. Аз обичам да карам в снегата. Едвам, братче. Тото ако имаш повече сняг, ще да ми е по-забавно. Тото и няма забава много. Има лето долу, обаче гледам. Колата много добре, стабилно всичко. Все едно 4x4. Сняг, лед. Еми, 2 минути стана вече. Май ще затварям, че да изпусна музика да слушам днес гадните песни. Така, бай-бай!